Здравейте, аз съм Шарох и Ексил. В днешният епизод на GTA 5 ви очаква LTS с RPG-та срещу Insurgency. Преди да започна, искам да благодаря на Озон, че подкрепят това видео и не забравяйте да използвате нашите промокодове в сайта им, а именно промокода PACTATECH за 3% отстъпка на техника и промокода PACTA за 10% на всичко останало. Окей, ами да започваме! Леле, аз съм бръснат, бе. Приличам на... да не казвам какво. Оу! Виждам защо пише, че е хард. Защото тук мога да паднеш. Окей, ами аз ще седя... къде да седя? То реално не е много удобно тук да седиш. Е, тук трябва да си, за да ги целиш. Ами добре! Да започваме! Цапна худия! Той се качи! Но... малко ме пропусна. Май нарочно го направи, за да не умра. А ето, тук е добре. Бум! Браво. Обе! Скарам я къла. Накажирате се, чарове. Който ми иска да ме следва? Заразен бутончето. Бум! Давай, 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 давай. Сега трябва да умре. Ей, не го виждам от тук обаче. Абе, някой да не умрял. Струват ми се много малко. Не скочи грам. Хайде, движи, движи. Той назад ли ще бяга? Уау, нашия се самоуби. И двамата го пропуснахме. Мале, колко сме криви. Той пич, идва. Идва. Ах, как го пропуснах. Давай, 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 иска, иска. Дуф. Йес, убих го. Хи-хи. Бай, бай! Тука леко се обърна. Още веднъж, още веднъж, още веднъж! Ей, сега вече трябва да умре. Ей, сега вече трябва да умре. Трябва да умре! Трябва! Айде! Файерчето го гръмна! Остана само лудия. Хм. Скоро приключваш курса. One Man Army. Да, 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 да. Друг път. Саше го екзекутираме тука. Е, тръгна да бяга. Защо бе? Да не се оплаши. Трябва да сменя колата май. А не, направо продължава. Мръдни се. Ще се... маля, ако се съм убил заради тебе. Ето го скача. Неуспешен опит. Е, това не го оцели. Е, сега, е, сега трябва да се погрижим. Как да си намаля качеството, имаш едно зъбно колело и трябва да цъкнеш върху него и оттам. Добре, аз ще премина отсреща. Ух, тук е много рисковано така да скачаш. Да, това с копирането на канала го знам, че но има няколко човека, дето го правиха. О, това го цели право. Сега ще бяга, ще бяга. Няма къде да ходи. Я да видим, не. Твърде далеч. Мале, фарче, какво правиш? Трябва да го оставим да се качи, той качи ли се, ще умре лесно. Ето сега. А, пропуснах го. Те го пропуснаха. Бум! Бай-бай! Уф, раунд. Уинър. Давай, тръгваме ли? Let's go! Мале, как се наредили... уууу! И те станаха колкото нас. Леле! Леле! Качи се! Е, нито един от двамата не успя. О! Те двама се самоубиха. Браво, бе, проиграчи. И сега! Аз идвам! И скачам отзад! И аз се качвам! И здрасти, Лут! Край! Твоя живот беше до тук. Сега е време и тоя приятел да умре. Ако не, аз ще умра. Край. И той умря, обаче и аз умрях. Живи и здрави, спечелихме. Време е за трети рунд, вече водим с 2-0.
Ще успеем ли да поведем с още един рунд? Ми сега ще видим. Трябва да успеем. Вече и те са пет, така че ще бъде малко по-трудно. Мале, тук много ме страх да не се метна някой път. Злати! Играй моето момче! Изчакайте го, изчакайте го, нека дойде. Нека дойде, нека дойде и стреляме. Уху! Остана бе, това скочи. Ай, сега вече умря. Сега трябва да умреш. Айде умирай! Айде умирай! И как не умря бе? Някой от нашите... Оу! Моят приятел Злати умря. Бум! Хайде, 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 хайде! Трябва да загинеш. Не, не те оцелих. Оу! Потегнеме ли? Хайде! Върви, приятел! О! Метеороиди падат! Ама точката метеороиди. Край! А! Не се застирих. Лудия се самоуби. И той другия умря. Еми, направихме ги бе. Сега трябва да се кача вече. Не мога да преценя колко трябва да се засиля. Не! Пак не успях. Малко повече. Чайте, то ще там трябва да го щупа. What is going on here? We are playing, dude. Уууу, наш умря. Hello! Давай, кола! Не, назад, назад, назад! Отстъпление! Отстъпление! Yeah, I speak English! Един се самоби. Фууу, раунд винър! Хайде! Чакай бе! А, не! Той оживя. Ха-ха. Nope, he's alive. Чакайте, че с тая розова количка не ми върви. Злати? Къде си? I'm coming! No, fuck! Oh! Хайде! Вече загина. А, по принципно само аз правя флойверките. Те всички са скучили някакви. Уу! Дека само да не ме бутнеш. Да, тайм-аут е за мода. 3, 2, 1... Бум! Е, как... О, живота ми на лента! Не! Не е далеч! Пак шага стара на пепел. Бум! Преди ти ме уби! Сега аз те убивам. Квиц не. Проблем. Повечето от нашите измряха. Това не е добре. А, добре, че не го оцелих. Добре, че не го оцелих, защото шага се самоубия май. Това пич го оцелих. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Останах сам. One man army. Хайде да видим как аз ще се справя сега. А, какво? Аз не го видях, че се качил горе. Пип-пип, пип-пип, пип-пип. Наляво надясно, наляво надясно. И май не си направих засилката като хората. Ау, не! Направих си я... Ау! Това заболя. Хайде, трябва да спечелим. Това е последен рунд. Пичове, стягайте се! Уу, какъв дрифт! Добре, един вече се самоуби. Време за още 2-3 и да приключваме. Не съм сляп все още.
Не! Отново съм така. У, целиха, бе. Брат, аз умра. Не трябва да ме целят. Не трябва да ме целят. Още един се съм убия. Айде, бе, аз никой не мога да убия. Пас, късмета. Остана най-сладкото, лудия. И още двама. Ето, ето, точно върху него падам. Не. Добре, един по-малко вече. Супер. Ето така трябва да действаме. Оооо! Остана само лудия. Еми край. Руски ноу. Файера умря. Добре, ние сме още четирима, така че чакай. Мерси. Еми добре, пич, вземи си я за пис. А така, той сам мен не ме гледа. О, фак. Хайде, стрелни ме, бе. Ако ме беше стрелно, можеше така да отхвърчиш и ти. Да, но тази засилка ми стигне. А! Трябва да скачам от различни страни, той така ни вижда. Добре, въпреки че ме оцели веднъж, ще рискувам със същата кола. То пък къв риск е. Хайде! Матч уинър! О, да!